Здравейте хора, тук съм с 43 стопи найден. Здравейте. Тук сме в някакъв Майнкрафт сервер, забравихме името, защото отдавна. Да. Знанието, Гуил Хермиела. Това е нашия магазин. Да. Малко е такова, който иска да дойде. Ето тук пишат цените. Има цени. Тук е кенефът. Може да се види. Само внимайте да не пропаднете. Защото е направо... Как ще се изтъча? Не виждаш ли едни такива? Не дей! Не видя ли едно като проход, бе? Не. Едни дупки от настрани. Ето ти... Трябва да щупиш и тия 3 дъски, аз и там такова, да ще изчупя. Давай си база. Ама се и тъй се измъкнах преди. Служи още една дъска. Нямам. Ще жертвам. Тъпа аз. Не, няма нужда, аз имам трила. Аре, че скапаната ми мишка. Това е тук. Ела Таско. Ела на Преслав магазина. Той го питах дали иска да снима с нас, той не ми отговаря. Ела бе. Ето го. Той... Чакайте къде. Охо! Ето го. Ето е GG3D. Ела тук. Той е GG3D е Преслав, като Мило, Нанси, какво не го знаем кой е. Той мисля, че е приятел на GG3D. Това е платата, оставите се. И сега днес сме решили или да стоим покрив. Втори етаж, не? Да, втори етаж. Таков. И... ела да му кажеш, как къща си направил и е продал, ела. Той ми я показа. Ето ги! Така. Просто сме в плотовете и че не може да ги. Да смях, ставаш пред хората. Тя е да му се нагъзя на площи маниера. Ела да им покажем, да покажем на хората къща. Тая. Тая с балкона? Ето с терасата. Да, де. Така, ето я. Той е продал тая къща, но не знам, може да си купим плод. По принцип ние имаме много материали. Ако искам, после ще покажем. Тук е енчантинг. Сега ако искате, мога да ви покажа колко често имаме в къщата, пълни с фулки. Най-богатата къща. Имаме много къщи. Айде да покажем къщи. Аз честно казвам, ги забравях къде са. Ще да пропадна в ямата на гибелта. Така. Ето го нашия магазин. Ето го е този шарения. Това де съм застанал тук аз. Това е магазина ни. Тук може да идвате, има стаи за пренощуване, 50-100 лева и едната нощ. Тук джакузи, там има комове. Ма някой да не ги уби, защото после му ще го убия. Така, ела сега да ни покажем Що се затворил вратата?